Уважаеми зрители, благодаря ви, че и днес избирате телевизия Евроком и предаването Делници. Най-напред искам от името на екипа, с който ще работим до 19 часа и 25 минути, да ви пожелая приятни следобедни и вечерни часове и, разбира се, добро настроение. Днес е 18 октомври, това е 291-я ден от началото на годината. Остават ни само 74 дни до края на 2023-та. Вече е време да се подготвим съвсем слабо, разбира се, за сега, за коледните и новогодишни празници. Температурата на въздуха в столицата днес е доста ниска, само 14 градуса в момента. 10 часа и 57 минути е дълъг днешния ден, защото слънцето изгря в 7 часа и 42 минути и ще залезе в 18 часа и 40 минути. Нощта е дълга, 13 часа и 3 минути, а вероятността за валежи днес е много малка, само около 18%. Накратко, много новини има в днешния ден, но най-важните от тях по едно изречение. Президентът по време на поднасянето на венци на паметника на парашутистите в София каза, че отзад виждаме тъмните идеи от тъмния сценарий на записа. Става въпрос за онен запис, който Радостин Василев разпространи в публичното пространство. Веднага след това премиерът господин Денков каза, че президентът трябва да е обединител на нацията, но очевидно той има други приоритети. Според него, подробности по-късно в предаването. Петролът след събитията в ивицата Газа днес поскъпна с 3% след призива на Иран за петролно ембарго на Израел. 37 българи и членове на техните семейства са потърсили съдействие днес да напуснат Газа. Това са само част от новините, които ще следим през днешния ден. А сега започваме с нещо много интересно, което рядко се случва в нашето предаване, да говорим за ММА и бойци, но за това ще ни помогнат и нашите гости, които са в студиото. Аз искам да ви благодаря най-напред, че дойдохте в един такъв доста ранен за ваш час. Тинко Банабаков, добър ден, добре дошли, радвам се да ви видя. И Мартин Иванов, добър ден и на вас. Благодаря от името на нашите зрители, че днес ще имаме възможност да поговорим за това голямо събитие, което очакваме да се случи утре. И най-хубавото е, че тези, които не са се ориентирали, все още имат възможност да си закупят билети за участие в този спектакъл, смея да го нарека. Защото това е състезание, но все пак ММА и състезанията са си зрелищни спектакли. Кажете ни по няколко думи за себе си. Най-напред да започнем с Тинко. Откъде идвате? Здравейте на вас, на вашите зрители. Казвам се Тинко Банабаков. Занимавам се професионално с бокс, като треньор и като състезател. И също така ще взема и аз участие утре на гала вечерта Макс Файт, която всъщност не е само ММА вечер, ще има и боксови срещи, и кикбоксови срещи. Но емблематично събитие, което ще се случи, е Конор Макгрегор, един от най-известните ММА бойци. Той няма да участва, нека да кажем на зрителите. Точно така, той ще е гост и общо взето ще е тук, за да промотира неговото уиски. Това не е хубаво, което казахте, но както и да е. Хубаво. Майто. Да, все пак вие идвате от Велико Търново. Точно да. Така. Какви са, така, каква е историята на този спорт в Велико Търново? Ами има доста успешни спортисти произлезли и излезли от спортните клубове във Велико Търново, като също така мога да посоча нашият клуб, боксов клуб, който се радва на много републикански шампиони, на медалисти от европейски първенства, от международни турнири, а също така и доста други спортове, които сме оставили доста голям. Вие имате, според информациите, една голяма победа срещу Ибрахим Надим в Великобритания. Точно така. Март месец имах мач в Великобритания. Бях поканен там на гала вечер. Играх срещу Ибрахим Надим. Непобеден боксер беше до тогава с 9 победи в неговия актив в професионалната му кариера. Като също така негов треньор беше една голяма легенда на бокса и на английския бокс като цяло и на световния бокс, Рики Хатън.
И общо взето да успея да го победя пред неговата публика, нали, беше голямо постижение за мен. Получето, че той е бил много впечатлен от вашите качества. Точно Рики. Така. Дойде, поздрави ме след мача, даже ми подари ръкавици, за така което е супер голяма чест. Каква категория сте, като гледам, не е много тежка категория? Състезавам се на 57 кг. Това е моята как категория. Как ги поддържате? С много тренировки, с хранителни режими. Да го кажете на някой от колежките, защото те непрекъснато говорят за отслабване. Няма проблем, ще им дадем съвети, ако имат нужда. Добре. А и сега да кажем, да чуем и Мартин Иванов. Здравейте, здравейте на вашите зрители. Казвам се Мартин Иванов. Многократен шампион на България за аматьори във всички възрастови групи. Бокс. Бокс, да. Да. Боксер, да. Многократен шампион на България във всички възрастови групи. Занимавам се с бокс от 10 години. От година и половина започнах да се състезавам и в професионалния бокс. Там актива ми е 5 победи. С 0 загуби, 2 от които с нокаут. Вие и двамата сте от Велико Търново? И двамата сме от Велико Търново, да. Имаме един и същи треньор, Евгений Донев, който също е доста известен. Един от най-добрите треньори в България. Само, че вие сте в малко по-лека категория. Не, аз съм в по-тежка. Така ли? Да. Да, аз сега е до 71 кг, средна категория. И добре, също... да ви попитам да ми кажете няколко думи за развитието на този спорт. Кое ви провокира да участвате, да станете боксьори, с две думи? Аз от малък се занимавам, като цяло съм бил покрай всякакви спортове, футбол, баскетбол, от малък съм си така енергична личност и дете. Общо заето нямах конкретна причина да вляза в боксовата зала, но реших един ден просто да го направя, да видя така какво е. Така става обикновено, да. Да. И когато влязох, разбрах, че това всъщност е моето нещо. Не предпочитам отборните спортове, защото в тях зависиш от други хора, от други фактори. В индивидуалния спорт, като бокса, зависиш само от себе си. Ти тренираш, ти излизаш на ринга да се състезаваш. Това мен супер много ми хареса, защото знаех, че ако аз работя усилено, евентуално и успехите ще дойдат. Добре, утре ще участват доста известни хора в зала Арена Армеец. Аз ще ви помоля да ни кажете по няколко думи за тях. Ние сега ще излъчим една графика с техните участия. Може да видите там или тук е по-добре на тази плазма, че са по-големи. Да, ние ги познаваме, повечето от момчетата. По няколко думи кажете, какви противници са според вас? Значи аз също ще взема участие в главната карта на Max Fight. Да. Трябваше да играя, аз съм Мартин Иванов, срещу Илян Марков. Обаче моят противник се разболя в последния момент и... В момента има апдейтната така графика. Да. Има малка промяна в някои от противниците. Картата е обновена, ще играя срещу унгареца Золтан Сабо, който е доста опитен на професионалния важното ринг. Важното е, че ще играете. Да, важното е, че играя. Новият противник е доста опитен, има 63 мача, от които голяма част от тях са победи. Има международни титли. Смятам, че е сериозен противник, но аз съм подготвен. А какво ще кажете за другите участници? Ами те са доста разпознаваеми в България бойци. Както виждате, Йосиф Панов е там горе, Борислав Велев, те са едни от най-разпознаваемите професионални боксери в момента в България, като записаха доста добри успехи през последните години. Йосиф Панов ще оглави гала вечерта, като той ще играе в 12-рундова битка за световна титла. Противникът му също там, Месуд. И общо заето ще има доста качествени срещи. И каним хората да си вземат последните билети, да запълнят залата, защото ще е голямо зрелище. Ще има ли специална гала вечер или всичко минава по знака на гала вечер? Ами не, то това си е, да. Да, то това си е, така се нарича самата организация, нали, гала вечер по бокс или по ММА, които общо взето има програма от битки, и също така ще има и някакви участия, ще има известни певци, които ще участват и ще правят шоу. Знам, да. Певец Атфайл ще участва. Да. Стоянка Багайди.
Аз разбрах, че и Нина Николина и Стоена Кабагайди. Да. Знаете ли как звучат зала Арена Армеец? Уникално е. Знаем, да, уникално като е, шоу, да. Е нещо... А ще имате и още така една звезда, Рап Рафаер. Да. Точно така. Точно. Той също ще изпълнява. Ще е голяма атмосфера. Не го бях слушал днес, преди да дойдете. Пуснах една негова песен, много оригинал, много интересен, въпреки че стилът е малко по-различен от това, което сме свикнали да слушаме. Точно така, в момента е... Но вие сте млади хора, то това е за вас. Да, в момента. Да. Доста известен рапър в момента, доста хора го следват и общо взето с текстите му се пее основно за тренировки, за здравословен начин на живот, мотивация. За правилен начин на живот, да. Аз се радвам, че и фондацията на Митко Бербатов също ще участва в това шоу с представители свои, които ще бъдат там. Очертава се звезден миг. И така е направена залата, това ми казаха организаторите, че така са разположени ринговете, че се виждат нормално от всички точки. Предполагам, организацията вече доста години се занимава с организиране на такива събития и е доста опитна, може би най-опитната в България. И предполагам, че са предвидили всичко да е достъпно и добре. От колко часа стартира? Срещите започват, ще има рейтингови срещи, които няма да са в телевизионното време. Те ще започнат от 4:30, а основното събитие, което вече ще има и телевизионно излъчване, ще е от 7 часа, т.е. 19 часа. Да. Това е хубаво, че ще могат да го видят много хора, които не могат да влязат в залата или не могат да дойдат. Точно. Сега вие ще имате ли среща с това голямо нашумяло име? Ами, нямам и точно определена среща с него, но много бихме се радвали, ако го срещнем някъде и се запознаем с него. Как му беше... Конор Макгрегор. Не. Той нямаше ли някакъв прекор? The Notorious, да. Което не знам точно как се провежда, но цяло е доста известна личност, да, с която и аз бих искал. На кого искате да приличате? Кой е човека, който така смятате за ваша звезда пътеводна в бокса? Ами аз имам доста любимци, като точно конкретен нямам. Обичам да комбинирам от различните, които харесвам и общо взето да направя един по-комплексен образ. Дано да зарадвате зрителите на България, най-вече жителите на Велико Търново, защото все пак това е един град, символ на българското величие и слава през вековете, а вие можете да бъдете част от тази слава, защото спорта сближава хората. Вие знаете много по-добре от мен това. Все пак, къде спорт, къде се подготвяте? Имате ли условия, защото сега при нас идват много кандидати за кметове и някои от тях поставят много сериозни въпроси за това, че няма къде младите хора да спортуват. Във Велико Търново как стоят нещата? Във Велико Търново смятам, че имаме доста хубава зала. В сравнение с това, когато сме пътували по други градове и сме виждали други зали, нашата зала е една от най-хубавите, в които сме влизали. Доста добре оборудвана е и... Истината. Смятам ли, че е достатъчно за да се изградят шампиони в нея. Вие тренирате малки деца, нали? Млади хора. Точно така. Се занимавам и с тренерска дейност вече от 3 години. Това никак не е лесно. Това е и психология. Абсолютно. Трябва да си педагог, психолог и още доста неща, нали? Да си доста компетентен в областта си. Относно условията... Интересното е, че не ни помага общината или някой, за да е нашата зала добре, както е. Да, но общината събира лаврите от вашите успехи. Точно така, точно така. Мисля, че може доста да се работи в тази посока, да се предоставя за спортовете и за по-добра материална база за всички спортове, като цяло, не само за нашата зала. Ние нашата зала сме си оборудвали само от спонсорство и от помощ на добродеятели. Да. Тоест, общо взето има доста в какво да се работи и смятам, че да, трябва да се насочи този ресурс в тази насока, защото наистина има доста деца, които по някаква причина, примерно,
няма отопление в една зала или в друга и се отказват да тренират, а приедно може да са бъдещите шампиони. Спорт е много сериозен. Това е... Абсолютно верно, да. Човек трябва да носи и на бой. Така не знам е. Вие как сте, но... Не само на бой, изискват се много качества. Например? Например, дисциплина, характер. Дисциплина, психически устойчив да си. Воля, последователност, постоянство. Сърце. Ами аз мисля, че вие ще занесете във Велико Търново победи от утрешната среща в зала Арена Армеец и дано господин Панов, кмета на Търново, да ви покани, да му разкажете какво се е случило. Защото пък може да ви помогне в някаква насока. Затова сме тук. Затова сме тук. Добре сме подготвени и сме дошли за само единствено за победа. Ами да повторим още веднъж. Утре от 19 часа. Точно така. Заварено. Телевизионното излъчване, но започват в 17 часа. Така ли? Срещите? Да. Главните срещи започват. 16:30 започват. Рейтингови срещи, които ще са преди основните срещи. И както ми казаха нашите колеги, все още могат да се намерят билети. Аз искам да ви пожелая успех от името на зрителите на нашата телевизия и се надявам, че ще се обадите да ни зарадвате с успех. Ние сме тук, така че очакваме победи от вас. Желаем ви го от сърце. Още веднъж ви благодаря за гостуването. Благодаря. И сега излъчваме поредния рекламен блок, след което преминаваме към една от основните теми на тази седмица – събитията в Ивицата Газа.